Днес ще говорим за това как да си направим мобилни приложения с App Inventor, една много интересна програмка. Няма да пишем код днес. Ще правим приложение, но няма да пишем код. Много е забавно, наистина ще видите. Но преди това, нашите партньори от Теленор са тук да ви разкажат за тяхната стажантска програма, да разберете малко повече за това какво правят. Здравейте, казвам се Пашон, това е Ирина. Знам, че сме от човешкия дизайн на Теленор. И всъщност в момента финализираме едно проекта с софтуни, което ще е в различни направления, но много от тях е да се партнираме в отношение на това да предоставяме до някакви възможности на вас като студенти на софтуни за допълнително развитие. И всъщност в момента точно сме в кампания по набиране на стажанти за нашата стажантска програма, която тази година е доста по... Много е яка. Да. Най-общо казвам. Много по-яка от останалите години, но ще оставя Ирина да разкаже малко повече, тъй като това си е нейният проект. Тя си го движи и както е сега в момента сме в фаза точно да събираме желаещи да се присъединят. Не знам дали това е нещо за вас, но ние бихме искали просто да ви информираме за програмата. Ако не я намерите за интересна и подходяща, ще трябва много да кандидатствате за нея. Аз мога да започна там, че започнах в Теленор по стажант, по време на лятната ми стажантска програма. Тя беше в съвсем различен формат от сегашния, но имаше и доста пропуски. Реших да направя така, че програмата в Рубни да е много по-интересна и много по-полезна за студентите и за нас също като компания. Тази година стажантската програма ще бъде с продължителност 12 месеца. Условията са изключително добри и отново заплащането на допълнителни бенефити. Въобще всичко. Идеята е, че заплащането е общо заетото на стандартни служители. В общи линии придобивките са абсолютно същи. Тоест не третираме стажантите като нещо по-низко. Идеята е, че представяме да гледаме на стажантите като на хора, които правят кафе или снимат на себе си някакви материали. Или просто върши вечерната работа, на която ние помагаме. Да. Идеята е да работят по реални проекти в компанията. Те са конкретни проекти. Ние работихме на здраво с менторите на стажантите, за да ги подберем, така че да са интересни и полезни. За вас конкретно, по принцип, сферите, в които имаме стажантски позиции, са маркетинг, big data, карта анализи, IT и радио и телекомуникации. За вас съответно IT ще ви интересува най-много. Но всъщност имаме стажантски позиции, примерно при нас в човешки ресурси, която е сайт и профил, защото не отговаряме също на нуждите на бизнеса. И проекта, по който ще работи примерно нашия стажант, е наречен Digital Office. Тоест, ние се опитваме да изнесем всички процеси, които съпътстват жизнения цикъл на служителя, да са на application, да са много по-лесно достъпни и приятно за употреба, без да навлизаме така, в продължение на края на програмата всъщност от стажантите, които ще ни изучим, двама със сигурност ще останат на работа, на постоянна работа, като родители си. Това има просто гарантирано. Идеята е малко или много да има и някакво предсъзнание, което да е мотиватор за самите младежи. Защото доста често получава качеството на обучението. Това ти бъде там, накрая да знаеш, че ти може да си да, като гаранцията е за двама, но една година е много дълъг период, много неща могат да се случат, така че поне двама ще останат най-вероятно, ще имаме възможност да назначим повече хора. Нали, гаранцията е за гаранцията. Да, подборът ни тази година е доста интересен, според мен лично. Идеята е, че ние търсим хора, които са креативни. Искаме всъщност да ни подават CV-та по креативен начин, който дори не може да се засети, може да е под формата на видео, може да е под формата на код. Ние трябва да също разбираме някакъв начин, той чари. Но да. След това селектираните хора ще минат през така нареченото, ние го наричаме Digital Escape Room предизвикателство. Това означава, знам дали да ви стремнава,
през такова, много стотия такива предизвикателства. Идеята е чрез разрешаване на задатки отбор от няколко човека да излязат от помещение. Правна игра, много е интерактивно, има много отборна игра. Ние го тестахме и общо след това се влюбихме. Ще използваме всъщност наши вътрешни инициативи, които един ги да. Да, идеята е, че ако някой бил в Escape Room, тази ще бъде малко по-модифицирана специално за нашите нужди. Ще има елемент, нали, в който все пак се ползва технологии, за да си излезе от стаята. Няма да е супер сложно, но все пак искаме да имаме провокирано мисленето на хората, които влизат в стаята. Всички, които минат през стаята успешно и, нали, на база на убежденията на моментите за съответните позиции, ще бъдат поканени вече на финалния стадион. След което 10-12 човека, тъй като имаме проекти, които са в развитие, написани на 10 мили на това, които най-вероятно за тях ще са нужда от стажант, така че най-вероятно проектът ще бъде 12 крайни. Само за София ли става дума и други градове? Ами да, тъй като централата ни там всички проекти, които ще се случват с София, за съжаление. И само за младежа? Не. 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 Ами, това е само лото, ама. Да, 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 не. Не, ние ще се умаряхте. Така е. Няма, няма проблем. Както казахме, пращате CV, мисля, ще оставим брошури. Колкото по-креативно, толкова по-добре, смисъл, записвате видео, нали? Ще проявяват интерес, разказвате за себе си, пращате ни го, каня ви от стаята, всичко се случи наред. Няма ограничение за възрастта, тъй като вие ще видите, профилите са различни, специално в IT, всички знаем пазара какъв е, така че там нямаме и право да слагаме някакъв план за възрастта. Отворени сме за всички. Ами видях там, че едно от стомните ми излязали, дата мога да бъде. Профайл, graduates and students with master's degrees. Както знаете, не мога да е това. Пречка ли? Не. Не е пречка. Въпросът е, че програмата е една година. Тоест, трябва все пак човек да има възможност да през тази година да работи по проектите. Да. Факт е, че можем да сме гъвкави, защото това са наистина проекти. Нали? Не е необходимо да е. А и ние не работим. Ние не работим от 9 до 6, нали? В смисъл, когато гъвкави сме в това отношение. Така че затова сме го сложили просто като, как да кажа, идеята е, че тези, които в момента ходят на лекции, може би няма да могат да фитнат на този режим на действие на проекта, иначе няма проблем. Да, може да. Но нещо, което ценя аз лично много в този компания, цени, което е доста различно от интересните на този компания на пазара, големи компании, тези корпорации, е това е точно гъвкавото работно време, защото никой не те следи, доколко ще отидеш на работа, доколко ще си тръгнеш, което сега пътя да си говорим, сваля едно подсъзнателно напрежение. Имаш задача да просто да доставяш резултати, а не да седиш на бюрото да си там. Има политика за home office. Всеки може да работи от къщи или където и да е извън офиса. Нали, просто трябва да ми чакам се, че в този ден ще физически няма да присъства. Като даже за вас малко предварителна информация, в момента преговаряме и с различни co-working пространства. Не знам какво да ви бъде ясно. Хора събират се работят на едно място с различни проекти. Преговаряме с такива co-working пространства да имаме запазени места там за така наречения home office. Тоест, ако някой му стои в нашата централа, взима си лаптоп, отива работи там. Нали, това посоява, че е доста по-връщата неприятна. И го използвам за това. Ну да. По-различно. По-различно, да. Да. Така че няма време. Единственото е, че продължителността е най-голяма все пак. Да. Но
общи линии това е като срока за кандидатстване до 26 август. Доста скоро изтича. Аз бих ви препоръчала просто за ваша информация да влезете в сайта, да разгледате позициите ни, които са свързани с сайти и ако нещо евентуално ви хареса, стори ви се подходящо за вас, ето ще се радвам за кандидатстване. И дори само да ми се представи с тази ще е много ясно. Да, мисля, че там ще е доста интересно. Другото, което е, в момента не търсим само стажанти, в IT си търсим и девелопери, и то е джуниор, така че всеки е добре дошъл. При нас девелопмент е по-скоро изнесен към вътрешните системи и софтуер, който ползваме вътрешно в компанията, нали не е към крайни клиенти толкова, колкото системите, които използваме в магазините, в техническата част на този тип системи и софтуер и интеграция между различните приложения. Така че там също е много интересно. Реално ние даже имаме две направления. Отскоро имаме компания, която е обща между България, Сърбия и Унгария. Тя обгрижва всички оператори от групата на Telenor с един споделен клуб хора. И там всъщност за IT тепърва ще идват най-хубавите проекти, защото започваме да получаваме договори за обслужване на Белгия, Швеция, Дания по държави на дистанционно. И са много интересни проекти, те са международни. Друг плюс, който мога да кажа, в сравнение с други големи компании сектори подобни, е, че ние имаме много пряк достъп до друга култура. При нас има адски много колеги от други държави, Норвегия, Пакистан, Бангладеш, това е много интересно. Виждаш как ще се работи тези места и си променяш между другото мнението много за такива държави, защото Пакистан и Бангладеш, като чуем, нали имаме една представа, но всъщност се казва, че там Да. За програмата имате, всеки един има ментор назначен, всеки един стажант. Затова бройката е ограничена. Нали? Преди са правени по-масови кампании, други компании също правят масово от 50-100 стажанта. И в един момент се казва, че няма кой да се занимава с този човек. В смисъл, взели сме го, обаче нали, той си фейли на дъл и се чуи какво гледа в интернет като цял ден, никой не ми дава реални задачи. Точно това искаме да избегнем и затова са малко на брой, но за една година с личен ментор, който е и менеджер на отдела, за да сме сигурни, че тези хора получават реални задачи и работят по реален проект. Нали, има полза и за тях, както и ние искаме да има полза, не само да сме взели 50-100 човека, да са 2-3 месеца при нас, после който къде е. Има много готини инициативи за развитие на стажантите ни. Организираме различни сесии с отделяне на знания с различни екипи в компанията. Това е изключително полезно, за да разбереш една компания как функционира и различните отдели. Независимо дали работим в HR, в маркетинг, в IT, в магазинна мрежа дори, е хубаво да имаш поглед на нещата, за да можеш това да принася за работата ти, да развиваш по-добре. Какво иска всъщност крайния твоя клиент. Да. Също така имаме сесии с топ-менеджмента на компанията, които са интересни лидерши, project management. Имаме си програма, която е за въвеждане на служители, каквато има такава програма, има всяка компания. Имаме soft skills обучение, имаме страшно много голяма база с електронно обучение на също. Страшно много се инвестира в служителите, всяка година се провеждат към сигурност на стотици и обучения. Много. Да. Страшно полезни всъщност хората. Да, ще видите в сайта, ще оставим брошури. Много лесно се пълни. Хъп е Telenor имейла, на който се кандидатства. Друго, което само ще го споменем, тъй като то вече приключи за тази година, това е нещо, което Telenor като група движи глобално.
Това е Telenor Youth Forum, при който всяка една от държавите, където има присъствие Telenor, изпраща там студенти, младежи. Там вече са младежи. Там има ограничение за възрастта, които да представят страната. Този форум да. Представят страната на форума, като идеята е да заедно да разработят идеи как да допринесат за най-общо казвам благото на обществото. Социални са проекти по-скоро, пак има IT страна, има маркетинг, на CSR, каквото Social Responsibility. Има пътувания там до Норвегия, Малайзия и Пакистан, което е много готино, но това е по-скоро експириенс. Не е работа в компанията, а е по-скоро едно събитие, което ви се случва. И това ви дава експозър на различни пазари. Вие завързвате контакти с страшно много хора на различни позиции. Така че до година следете го, в смисъл ние го обявяваме. Двама души от България отиват на това. В момента сме на етап от всички кандидати на ги представим да изберем двамата. Тази година. Просто много интересно. Между другото, явно стажанската ни програма, понеже първо я можехме в LinkedIn и такива канали, много интересна, защото учихме адски много CV-та от Индия и Пакистан. Нали? Хората там са много активни в социалните медии. Да, много наистина. Имате ли въпроси? Да, и последно, който ще участва в футболния турнир, ще сме приготвили да ни награди, но тя като който победи, ще си ги видим след това. Благодарим ви, извинявам се, че отнех много лекцията. Приятно внимание. И надявам се да се видим последното. Така, няма нужда от микрофон. Последните редове там, всичко наред ли? Чуваме ли се? Да. Добре, супер. Окей, значи говоря без микрофон, вероятно, че и камерата ще е достатъчно добре да ме хване. Днес ще говорим за това как да правим мобилни приложения с App Inventor, която е една програма, която е създадена главно насочена към деца, обаче е много интересна и смятам, че ще ви е интересно и на вас, затова иска да представя точно тази тема. Преди това, колко от вас в събота ще дойдат на лекцията за Unity? Почти всички, да не кажа всички. Добре. Тъй като знаем, че интернетът тук не е толкова добър, аз и моята презентация доста я промених от гледна точка на това, че ще работим офлайн, изобщо няма да ни трябва интернет днес. Но за Unity самата платформа е около 3 гигабайта. Затова сега ще ви дам един линк да се свалите тези 3 гигабайта, които са инсталационния файл на Unity и да си го инсталирате, за да може да сте готови в събота, когато дойдете и също да не ви трябва интернет. Това имам един текстови документ, който няма нищо. Обаче този е. Така, добре, ето го. Така, ето това е линка. Виждали се добре? Това е линка, който да се запишете, да може да свалите всъщност Unity. Това е директен линк към официалния сайт на Unity, от който се сваля 3 гигабайта инсталационния файл. Идеята е, че също е хубаво да го инсталирате. Това е Windows инсталационен пакет, който означава, че next, всичко се инсталира. Виждам, че има хора, които не са с Windows компютри. Потърсете Божидар или Семьон, да ви кажат какво ви трябва като софтуер, за да можете да разработите на Unity, за да можете да сте готови за лекцията. Да. Добре. Не успяхте да запишете всички? Да. Копирайте си линка просто и го запазете някъде, и както и аз съм направил, просто защото знам, че интернетът не е окей. Това е идеята. Аз за какво беше този линк?
Линка е за инсталационния пакет на Unity, който ви трябва за събота. Това е за събота. За днес това, което ви трябва, аз съм го приготвил, няма нужда да свалите нищо. Защото не е 3 гигабайта. Добре, някой пише още. Добре. Продължаваме тогава с лекцията вече. Това да отварям. Така, добре. Сега, днес ще говорим, както казах, за App Inventor. Какво ще правим днес? Първо ще видим как може да се инсталира и настрои App Inventor. Защо инсталира и настрои? App Inventor по принцип е платформа, която работи онлайн. Но предвид факта, че нямаме добър интернет тук, успях да намеря начин, който може това нещо да работи офлайн, което означава, че трябва да се инсталира и да се настрои това нещо, да може да го имате. Ще ви покажа първо как става. Приготвил съм две флашки, на които има качен софтуер. Ако някой от вас има още флашки, може да ми даде през това време да кача на тях същите неща, а пък тези две ще ги пусна през вас, за да може да ги свалите и да ги направите. Около гигабайт е абсолютно всичко, но 5-600 мегабайта е това, което ви трябва. Така, да всъщност ще говорим за това. Супер! Благодаря. Е, сега ще ги кача и тук. Така. Благодаря. Аз имам също две, те ще минат, но това ще бъдеще може да стане това нещо. Благодаря. Добре, първо ще ви покажа как да инсталираме. Тук процесът е така малко по-интересен, но ще бъде забавно. Затова да инсталираме и да подкараме самия App Inventor. След това, заедно с това ще направим три приложения до някъде. Я ще оставя да може да си ги разработите тези три приложения. Ball Bounce, калкулатор и Camera Drawing. Две от тях съм ги направил аз, а третото е едно от демата всъщност в App Inventor, които са. Идеята на тези три приложения е да видите как работи App Inventor. И след това ще направим един малко по-голям workshop, който е Design and Share. Или всъщност ще започнете да разработвате някакви приложения, които накрая идеята ми е и молбата ми е да ми ги изпратите на мен, за да може да ги съберем всички, аз ще ви върна на вас всички по другите приложения, които създадем. Така да създадем едни 15-20 приложения за нещо, което успеем да направим, които взаимно да ги видите, ще видите и кода и как точно се създава, така че да може да видите основните неща, които се случват в Android средата, не с писане на код, а с, както се нарича, визуално програмиране, но сега ще стане въпрос за това. Сега, първата стъпка е да видим как се инсталира и как се настройва App Inventor. Сега ще започнем първо с малко overview. App Inventor е приложение, което е създадено, то всъщност е платформа, която е създадена от MIT, Масачузетския институт по технологиите. Всъщност те са направили това нещо с идеята да обучават повече по-млади хора. И то е насочено към малко по-младите, по-малките, да кажем, айде не по-младите, защото всички сме млади, както разбрахме по-малко. Така, малко по-малките е насочено с идеята да бъде по-директно, фидбека от приложението бъде директен към децата. Базирано е на браузър, което означава, че е онлайн веб платформа и прави визуално програмиране. Не става по за Visual Studio, въпреки че Visual Studio се казва Visual Studio, няма много визуално там. Тук наистина всичко е визуално. Ще използваме различни блокчета, които ще сглобяваме едно с друго, подобно на Lego, и по този начин ще създадем наше приложение. Реално App Inventor е създаден на базата на едно друго такова веб, една такава друга веб-базирана платформа, която се казва Scratch. Някой от вас чувал ли е за Scratch? Супер! Добре, също като Scratch е App Inventor, само че крайният продукт на App Inventor е Android приложение. Android приложение, което наистина работи на Android телефона ви и всички вие, които имате Android телефони, ще можете накрая да имате приложение, което работи на вашия телефон и да се занимавате с тях. App Inventor Ultimate е създаден от един тайландец, който всъщност пакетира цялата платформа, веб платформа и я прави офлайн. Инсталационен файл, който си го инсталирате и си работи пак в браузъра. Само че го имате офлайн и изобщо ви трябва интернет, даже е задължително да се спрете интернет, когато започнем да го използвате. Първо, за да не се разследват с Facebook и други неща, и второ, за да може наистина да работи както трябва. Не изисква регистрация, което също е хубаво. App Inventor като платформа, понеже е веб-базирана, позволява логин с Google, с най-различни други платформи, обаче все пак изисква да имате такава регистрация. Докато офлайн платформата, понеже нямаме интернет, не изисква никаква регистрация, може да се направи на такава платформа и да се използваме. Но пък това, което изисква е Java SDK,
което е всъщност development kit на Java, плюс AI2 Starter. Всъщност и двете неща аз ги имаме тук на флашките. Тъй, че това ще го дам и на вас. Тези от вас, които също нямат и Java development kit, също могат да се го инсталират сега, за да може и това да се случи. Така, нека да стигнем до там всъщност. Първото нещо, което искам да направите, тези от вас, които са на Windows, да се отворите Command Prompt-а, старт бутон, CMD и отваряте един такъв черен екран, който пишете Java минус version. Ето кога отзад. Има ли Space? Има Space, да. Така. Java празно място минус version. Което ще ви даде, дали ви имате инсталирана Java платформа. Не, няма значение. Това е моята версия на Java-та. Даже 1.7 също е окей като Java. Просто въпросът е дали имате такава Java. Който няма, има на флашката също инсталирана Java, която направиш на флашката. За втората хоризонта на Windows, тук ви трябва малко интернет. Реално може да влезете в страницата, малко ще го отворя линковете. Айде следим до линка. Добре, окей. Това е първото нещо, което трябва да направите в момента. Да проверите дали имате инсталирана Java. Следващата стъпка така, е да слезна в линковете, мисля тук. И ако нямате Java... Ние не виждам Java. А, не се вижда. Това са линковете, които са на края на презентацията, също с които вие също получите на флашките и на тези от вас, които ми дадоха флашки, също ще кача ресурсите. Това е сайта на Oracle, от който може да свалите Java Runtime, Java SDK, който е последния, който е това, което ви трябва всъщност. И последния App Inventor Ultimate, който е този линк. Сега ще го дам и него на флашките, също да го имаме. Това са двете неща, които аз съм свалил и ги имам тук за тези от вас, които не могат в момента ги свалят. Надявам се някой все пак да успее това да направи. И всъщност имаме официалния сайт, който е онлайн базираната платформа и туториалите, от които част аз съм взел, за да мога днес да ви покажа това, което ще правя. Така, първото нещо, което правя е, тези, които не ми дадоха флашки, тук имам две флашки, давам ги, който не ми даде флашки. Добре, давам ти на тези една, пусни я нататък после. И тук още една. Да. Всъщност какво има на флашката и което ще ви кача сега, след като тръгна тези двете, ми трябва малко време. Това, което има на флашката, отново спря, сега да не държите ми. Така. Това, което има на флашката е презентацията плюс софтуера. Софтуера са 4 файла. Тези 4 файла е всъщност App Inventor 2 Ultimate, 32-64 битва версия. За тези от вас, които са 32 битва версия на компютъра, 32 битва, 64-64 и AI2 Starter. App Inventor 2 Starter. Това са двете неща, които трябва да инсталирате. Едно от двете, второто или третото, плюс първото. Ако нямате Java, долу съм качил последната версия на Java. Копирате си при вас, давате флашката на следващия и почвате да инсталирате. И по този начин. Сега ще спирам и на тези флашки. Спирам го за малко така, не може да стане по-бързо. Намирате и двете приложения като администратор. Значи десен бутон и рън с администратор. Дори и да имате администраторски профил, трябва това да направите задължително, за да може да инсталира като администратор, което означава, че ще бъде инсталирано в системните папки на Windows, а не в системните папки на вашия профил. И създайте десктоп икони и на двете, когато ви попита, защото после трябва да се роди папките в Program House. Не е проблем, но така просто много по-удобно. И крайната цел е да имате такива две иконки на десктоп. Starter и App Inventor Ultimate. Това са двете неща, които ви трябва. И оттам нататък вече ще видим как ще логваме. Това са нещата, които трябва да направим. Мисля, че тук едното не е това лошо. Така. Първата флашка е готова, една Sony 32 GB. Какво е?
Добре, докато си тук аз да ви разкажа малко повече за това, защо избрах тази тема днес да говоря. За тези от вас, които не ме познават, аз съм ръководител на учебния процес в Софтуерния университет. Занимавам не само с университетските програми, а и с вече новата академия, която е детска академия за деца между 7 и 12 години. И всъщност идеята на App Inventor е, че искаме да го използваме в детските обучения, да почнем да показваме на децата как може да изправят приложение, да може да им е интересно и оттам нататък да се развиват вече в посоката, която сметвам за добре. И иска да го покажа днес това при вас, за да заедно да видим колко бързо и лесно може да се направи едно приложение и как за няколко часа може да направим 2-3 приложения дори и да създадем нещо ново и нещо различно, така че реално да тествам, нали не се приемете като опитни зайчета, но горе-долу малко така, да тествам дали това е нещо, което би било интересно и би било добро за разработка от нататък. Мисля, че също една флажка е готова. Добре. Есприт червена. Айде още малко да изчакаме тогава, още 3-4 минути, да може и другите да стигнат до тук. Значи идеята накрая, след като направим това нещо, е да ви излезем тези 4 прозореца. 4 команд промо прозореца. Тук са много мънички, но общото идеята е, че трябва да имате 4, които пише сървъри зрани към това. И другите, че всичко нарежда. До тук трябва да стигнем. Стартера пускам и App Inventor.
И вече би трябвало да влезнете не тук. Правя се най-наумно. Би трябвало да излезе в този екран. От тук, всъщност следващата стъпка е да влезете с Google аккаунт. Не се притеснявайте, няма да влизаме с Google аккаунт, просто това е стъпката. Google аккаунт и после напишете какъвто искате имейл. Просто стига да го помните това нещо, защото това ще е вашия юзернейм от тук нататък и по този начин ще се логвате в системата. Какъвто и да е юзернейм, сайн на администратор и логин. Трябва да влезем в някакъв нов профил. Google аккаунт, пак казваме. ABC.com, примерно. Sign-in с администратор. И всъщност това, което ще има една стъпка, ето ABC.com, един нов профил, логин. Terms of Service, трябва да ги приеме. И би трябвало да излезне точно този екран. Нямате още проекти, обаче браво, вече работи. Има ли проблем някой, който успява да направи инсталацията, който не може да отвори това? Да. Сървър из темпора или едно вейло? Тя ще бъде по тебе, да ви. Добре. Много се радвам, че всички успяхме си именно тук. Прекъсна да видях. Просто имам кабела проблеми. Имаме това приложение. Следващата стъпка е да започнем вече да разработваме с App Inventor. Всъщност това, което виждаме е, че реално приложението работи на един локален сървър, който е Java сървър, за тези от вас, които са минали софтуерни технологии и модула. Това нещо поправихме ние няколко пъти и с ASP.NET, и даже с PHP правихме такъв локален сървър, и с Java, когато правихме Spring MVC, правихме такъв локален сървър. Това е същия локален сървър, само че на порт 8888, на който работи е и уебсайт, една уеб платформа, която в случая е App Inventor. Така, вече сме логнати, регистрирани, всичко е окей и вече можем да започнем да разработваме. Сега, първо да видим малко как изглежда самото приложение. Имаме два екрана, които са много важни и които реално не трябва. Първият екран е този, който излиза, когато създадете ново приложение. Когато направите от тук Project, Start New Project, трябва да зададете някакво име, демо, примерно. И създавате ново приложение, което се отваря по този начин. Което е дефолтния изглед на това как ще създаваме от това приложение. Тук има три основни неща, които трябва да знаете. Освен централната част, която, както виждате, е нали, нашето приложение. Имаме всички компоненти. Компоненти се казват елементите, които правят интеракцията между потребителя и самия софтуер. Приложение или каквото и да е. Тук са компоненти като User Interface, Layout, Media и т.н. Сега ще ги разгледаме малко по-подробно, когато започнем да правим нещо. Имаме списък с настоящите компоненти или те неща, които сме дръпнали, сме направили някакъв екран и изглежда по някакъв начин. И настройките на вече избрани от нас компонент. Идеята е, че аз мога примерно да си взема от User Interface примерно един бутон, този бутон излиза тук и ми казва, ето, вече имаш бутон. И този бутон сега с настройки, аз ето тук, мога да му задавам различни неща. Това средата се води един екран. Един екран от нашето приложение. Всеки различен изглед на нашето приложение, без значение какво е, има различни екрани. И всъщност всеки изглед е един екран. И ние създаваме нашето приложение, като правим поредица от различни екрани. И прескачането от един екран на друг става чрез такива бутони, чрез някакво друго действие, ако нещо се зареди да се появи друг екран и така нататък. И ето тук в момента имаме само Screen 1. Или всъщност в момента имаме един единствен екран, на който един единствен екран, ние сега ще започнем да правим. Днес ще стигнем до там, аз да ви покажа как да направите нещо с един екран. Обаче ще ви оставя време, и точно това е идеята, да може да почнете да си работите. Аз съм тук, ще ви помагам да направите нещо по-комплексно като приложение. Което наистина е супер лесно и изглежда много бързо да се прави. Значи имаме визуален редактор един вид и този визуален редактор ни позволява различни елементи, които ние можем да си поставяме. Слагаме бутон, този бутон е тук и тук вече можем да си напишем различни настройки. Колко да ни е голям шрифта, дали да е позволен или забранен този бутон, дали може да се
и не можеш да натискаш всичко останало. Това са неща, които просто показваме. Така, следващия екран е блокс екран или екрана, в който ние ще програмираме. Пак казвам, няма да пишем код, ще програмираме по друг начин. Блокс екрана, горе в дясно, има два бутона Designer и Blocks. На Blocks имаме всъщност това поле, в което вече можем да си дърпаме различни блокчета или ги сглобяваме. От Designer правим приложението, от Blocks вече сглобяваме. И тук, в ляво, има всички блокчета, които са вградени или built-in блокчета. Това са все едно системите, както на Visual Studio, когато зареждаме систем, едикоси и така нататък. По този начин ние зареждаме някакви библиотеки. Тези библиотеки са и тук в ляво. И ние имаме контрол по някакъв начин. Ние имаме логика, true, false, not и така нататък. Това са логически операции, математически операции, string, работа с string или текстове, списъци или някакви структури от данни по-големи, цветове, променливи и така нататък. Сега след малко ще почнем да ги използваме и ще видите как това работи. Но тук са блокчета, които имаме ние. И аз мога да взема и това блокче и го сложа тук. И по този начин аз да добавя още едно блокче и да почна да сглобявам. Сега ще видите как го правим това. Значи имаме дизайнера, който ни изглежда който ни прави как да изглежда приложението, и блокчетата, които вече почват да се сглобяват. Добре, толкова с интерфейс. Айде видим сега първото приложение. Как да направим Ball Bounce? Какво представлява Ball Bounce? Сега ще го пусна да го видите. Само че аз ще отворя другия профил. Всъщност сега да направим от начало, ще видите как е цялата процедура. Това, което направихме. Така, демо. Добре, сега. Това, което ми трябва, за да можем да направим... Отрисаме. Окей. Това, което ми трябва, за да почнем да правим приложението. Ball Bounce представлява една стопчета, която ще подскача около стените. Тя стои в средата, с пръста, както я слайднем, тя почва да се удря и подскача около стените. Това ще е нещо, което ще направим супер елементарно, обаче все пак интеракция с потребителя. Имаме тъчскрин, на който ние слагаме пръста, имаме някаква топка, в която като я плъзнем, тя почва да се удря. Какво ни трябва? Да почнем да рисуваме нещо на екрана, а не някакви контроли като бутони, изображения и така нататък. На нас ни трябва, ето тук долу, от Drawing and Animation. Ето тази част. Вижда се. Drawing and Animation, на нас ни трябва Canvas. Това е много познато и в JavaScript има такъв канвас, който можем да рисуваме на много места. Всъщност да почнем да създаваме някаква графика, нас не трябва някакво поле или бяло платно, нали, както и канвас. Всъщност канвас идва от канава, нали, което е всъщност и платното, на което художник се рисува. Взимаме си един такъв канвас и го слагаме. Само че както виждате, този канвас е някакъв супер древен и седи горе в ляво. Цъкаме на него и в дясно от настройките на канваса настроиваме височината и широчината да бъдат Fill Parent или да запълнят бащата на този канвас. А къде е канваса? В екран 1. Което означава, че той ще запълни целия екран. Окей. И Hide Fill Parent. Окей. И вече имаме канвас, както виждате, канвас, който се разпъва на целия екран. Това означава, че на целия екран ще имаме нещо, което можем да рисуваме. Следващата стъпка, услужливо, ако инвентори сме създали специален елемент топка. И който е за подскачане тапа. Имаме Image Sprite, което означава, че тук аз мога да заредя друго изображение, каквото искам. Нали? Някакъв друг Sprite. Sprite е всъщност нарисувано изображение, което може да се мести и да прави интеракция. И тук ще минем на по-високо ниво в селото, когато почнем да говорим за Unity. И там вече става цялостната логика за създаване на игра и така нататък. И тук правим най-елементарните неща. Имаме една топчета, която в момента стои някъде на екрана и която е с радиус 5. Променяме го това радиус, да кажем на 25, просто да се вижда това. Ето го това 25. Така, и вече имаме тази топка, която стои тук. Обаче все още нямаме интеракцията между двете неща. Това е изцяло в дизайна. Това е нещо, което трябва да правим. Нищо друго не ни трябва освен това. Какво правим от тук нататък? Цъкаме на топката, отиваме на блокове и почваме вече да програмираме. Махам го това фолдър. Така, какво трябва да се направи? Значи трябва самата топка да почнем да правим. Добре. Самата топка трябва да почне да прави някакви движения. Значи аз от блокчетата мога да избера топка и излизат специалните контроли, специалните блокчета, които са направени само за интеракцията с тази топка. И сега тази топка има няколко неща.
Като най-важното тези неща в момента, което ще използваме, е така наречения флунг. Флунг е точно изстрелва на един. Така да кажа. Избирам флунг и то ми излиза и застава тук. Тук нямаме КПК от гледна точка на това, че трябва да са идентирани с една табулация и така нататък блокчетата. Въпреки че сега ще видите вътре, като почне да ги подреждаме, само по себе си то си се идентира правилно. Но това нещо слагаме така, че да изглежда визуално добре. Аз обичам да си ги подреждам, просто да са ми красиви блокчетата, защото те изглеждат по този начин. Така. Слагаме това блокче и казваме така. Когато топката се... как да кажем? Когато топката е плъзната така по някакъв начин с пръста. Всъщност това казва на екрана и на топката, която на екрана, когато аз сложа пръста и го плъзна на някъде този пръст. Нали, хваща движението докосване и преместване по хикс по игрит по някакви разстояния. Всъщност това ми хваща в момента слагане на пръста и местне върху самата топка, нали, не върху целия слайд. Казвам, когато на тази топка имам това действие, което е флунг, какво трябва да направя? Трябва на топката да задам някаква определена скорост. Пак от топката, само че малко по-надолу, имаме set ball 1 heading, което е насочи топката на някъде. Heading. И насочи топката с определена скорост. Set ball speed. И вижте, че реално тук се пише код, обаче кода се пише от самото приложение. Ние просто използваме блокчета и казваме тази топка, когато направим действието флунг, имаме heading и speed. Значи насоченост и скорост. Сега обаче трябва да ги настроим на някаква определена стойност. Казваме насоката, да. Може ли малко да увеличиш малко екрана? Ще назад се вижда по-трудно. Я да видим така. Това е идеално. За да мога да бачкам. Така, добре? Добре. Значи имаме ball 1 heading и ball 1 speed. И всъщност тази команда flung, тя ни връща някакви параметри. Те параметри са подредени тук горе. И аз казвам, че то flung е с някаква скорост на пръста. Докосване и плъзгане е някаква скорост, която аз изимам скоростта и я слагам на топката. И посоката по същия начин си я взимам. Взимам я и си я слагам. И също по този начин казваме, че топката, скоростта на топката и на посоката на топката е равна на скоростта и посоката на пръщето, това, което правя в момента. И това нещо вече би трябвало да работи. Как ще пробваме дали работи? Отиваме на Connect, имаме емулатор. Офлайн версията, и затова инсталирахме AI2 стартера. Стартера всъщност е емулатора, който ни пуска Android. Чакаме минута или две. Така пише. Сега ще пътим емулатор. Емулатор е много стара версия на Android, обаче работи за идеята на това, което искаме да му правим. Как пускам приложението да зарежда смисъл? Това е идеята за тестването. Сега в момента ще пускам да изтествам обаче AI2. Работи ли? Оп, стартираме. Стартираме една много стара версия на Android. Сега ще видите как ще работи. Тим се в браузера. И ми пускам Android. Отключвам си го. И вече имам Android телефон. Така, я сега пак сконектвам до емулатор. Така, емулатор е стартиран, казвам емулатор е стартиран. Изчакаме няколко секунди, за да сме сигурни, че това работи. И той изчака някакви секунди. Сега след като изчака тези секунди, ще изпрати приложението на емулатора. Това е скоростно, да. Защото
Да, много е бавно най-вероятно. Сега ще ви кажа. Да. Така, стартира App Inventor 2. Това е връзката вече. Значи представете си, че едно телефон в момента ми е вързан с USB към компютъра и аз качвам нещо на телефона през USB. И стартираме приложението. И сега се опитвам да натисна да задържа бутона и да го пусна на някъде. И токът се движи супер бавно. Е, при мен се успява да се движи малко по-бързо. Това е идеята. Идеята е, че всъщност това движение, той хваща първата точка и втората точка максимално близко до нея, за да може да види с каква скорост е направено това движение. И не винаги, всъщност втора, трета, четвърта опитва да хване последната точка и да види между последните две точки каква е скоростта. И обикновено ние плъзгаме пръста, спираме го и тогава го дигаме и затова той хваща някаква бавна скорост. И всъщност това нещо много трудно може да се оправи, освен ако просто не увеличим скоростта на топката спрямо нашата скорост. Как можем да го направим това нещо? И това е реално стъпката. Всички успяха да пуснат емулатора. Има ли проблеми с пускането на емулатора? При нас имаше важно как на телефона е връзка с... На телефона също става. Става ли? Да, става. Супер. Телефона става идеално. И на телефона става идеално, да. С USB, нали? Не, или през... Wi-Fi. С Wi-Fi също става, да. Добре, окей. Okay. Така, аз искам да пусна емулатора в моя и показвам какво става. Това беше главна идея. Така, окей. Okay. Какво искаме да направим? Искаме да увеличим скоростта, за да може тази топка да се движи по-бързо. Отиваме си на математиката. Нали, явно ни трябва някаква математическа операция. Математическата операция е умножение. Взимам си това умножение, виждате тук е умножението. Взимам умножението и тази скорост си я разкачам от тук и си я слагам вътре в умножението. Умножаваме по някакво число, което да кажем е 5. И това същото блокче го връщам на старото място. Значи вече няма скоростта да е същата, а ще е скоростта по 5. Не се едно слагам скобички и умножавам по 5. Това направих. И ето сега виждате, че топката почне да се движи по-бързо. Няма нужда да ребилдвам да правя каквото и да е. Автоматично това става всичко on the fly. Така, друго, което може да пробвате, всъщност следващата стъпка, която трябва да направим. Как се вкарва петицата там? Кое? Тук. Значи трябва да вземеш едно блокче, което е умножение. Да, блокчето взесваме. И от първото блокче е число. Вкарваш число, което се пише 5. Сега, в момента топката ми спира в стената и остава там. Сега трябва да накараме да подскача от тази стена. И как става подскачането? Пак от топката имаме когато топката е достигнала ръба на камбаса. Взимам си го това новото блокче и казвам така. Вижте тук самото блокче, аз малко ще говорим за това. Когато топката е достигнала ръба, имаме кой ръб е достигнала. Може да кажем така, отново тук. Топката bounce или подскочи от този ръб. От този ръб. И си взимам ръба. И казваме, усети ли топката, че е стигнала до някой ръб, просто направи отскок. Тук не смятаме никакви градуси и нищо такова. Това просто е направено за улеснение, за да можем максимално бързо да успеем да прототипираме и да създадем нещо. И сега вече виждате, че топката почва да подскача. Ръба е горе, ето тук. Ето този ръб. Ръба, който е достигнал всъщност. Нали, това не е някакъв параметър, който ни е подаден. Ръба, който е достигнал. Стане? Да. Супер, вече имаме подскачащ ръб. Сега тук нататък вече може да правите страшно много неща. Оставяме го това като основа, над която е сега след малко след като ви покажа другите неща, може да надграждате и да направите някаква игра, може да сложите някакви препятствия, да се опитате с топката да минете през тия препятствия. Да? Просто не спира да подскача, да. Айде сега да видим как според вас можем да я спрем да подскача. На всеки вид, че да се намаля... Можем да намаляме спида, да. Това също е вариант. Можем да казваме, че всеки път, когато се дари от стена, ето тук, нали, когато е достигнал ръб, отскочи от ръба и какво може да направим? Set ball speed to
няма точно минус минус. Защото всъщност това е функция, която трябва да я вземем. И всъщност казваме, направи скоростта, скоростта виждате с голяма група. Което означава, че това е метод. Нали, get speed и set speed са два метода. Ти не можеш директно да пипаш скоростта. Трябва да направиш така. Тази скорост ще направя с скоростта, само че умножа скоростта. Как ще взема настояща скорост? Ако в топката имам ball speed, ball speed, което като е ценно get speed. Значи, освен да подскочи, умножим я по... да кажем 0,8. Или всеки път 20% ще намалява скоростта. Всеки път скоростта ще става 80% от тази, която е стара. Може ли мога да стара? Да, също направя. Ето и почва да намалява. Ето и почва да. И става вече някаква гравитация с едно или нещо друго. Как става? Значи трябва да сложа ball speed. Имаме блокче set ball speed. Това блокче ни позволява да променяме скоростта, както горе set ball speed, така и тук. Да променяме скоростта. Скоростта е с умножение пак по същия начин, както е горе по 5. Само че умножение по 0,8. Как вздимаме скоростта? Пак от тока. Другото, което може да се направи, ние имаме функции такива, които не са само на топката, а имаме функции, които са примерно на камбаса. Което означава, че аз мога да взема от тук на камбас тач. Или когато докосна празно място, някъде извън топката. Когато докосна празно място, аз мога да сложа и да направя скоростта на топката. Set ball speed на 0. И също по този начин, аз като пусна топката и цъкна някъде, тя се деца. Това може да направите така, че тук да не е докосната камбаса, ами да е докосната топката. И да се опитвате нали, за реакция да ви прилиш отпред да натиснете топката да спре. Някъде. Това също е идея. От тук нататък това ви го оставам наистина като скелет, който може да почнете да си го разработите и си правите някакво нещо. Добре. Някой сеща се нещо друго, което може да направим? Да сложим рекламата за апарата. Какво да сложим? Рекламата за апарата. Трябва да се плати за играта. Да, може да сложим да сагаме рекламки, да. Факт. Това обаче не знам точно как става. Но да, окей, може да почнем да слагаме рекламки. Да. Добре, сега, айде да направим нещо полезно. Не, направихме една игличка, топката почна да подскача, всичко е наред. Да направим нещо полезно, даже аз мога да създам нов проект. Който се казва калкулатор. Не, вие можете нещо останали. Камбаса, топката, подскачане, хединг, спринг, така нататък, наред. Бал баунс и конект емулатор. Добре. Айде направим калкулатор. Сега, за да направим калкулатора, какво ни трябва? Трябва ни поле за задаване на едно число, поле за задаване на второ число. Това е калкулатор между другото от Programming Basics, начинът по който Нако го направи тогава. Аз сега го направих тук малко по-различно. Какво ни трябва? Трябва ни един лейбъл. Всъщност едно текстово поле, второ текстово поле и един бутон. Нали имаме първо число, второ число и натисни и направи сумата на двете числа. Нали, това е идеята. Аз обаче слагам лейбълчета преди това и след това. Нали, идеята е просто да напиша някакъв текст, който искам да ми изпиша тук. Нали, напиши ми някакъв текст тук, напиши ми някакъв текст тук и напиши ми и направи вече някакво действие. А не може ли да го направим с няколко камбаса, там да се бележа приоци близките и умножение, деление, така нататък? С няколко камбаса? Смисъл? И смисъл един камбас да е цифрата едно, другия да е плюс. Да, сега ще направим и до там ще стигнем сега. Нека да направим първо най-просто нещо, събиране на две числа. Нали, от тази датка, значи идеята и това нещо, което се опитваме и постоянно в софтуерния университет, нали, не само на тия лекции, на тия workshop-и да правим, ако нещо започне от начало, започнете с някакви малки стъпки, стъпка по стъпка. Направете нещо работещо, дори да е супер елементарно, обаче да работи. Успейте да го накарате да работи, това означава, че наистина сте го разбрали. И от тази датка почнете да надграждате върху него вече по-сложно, по-сложно и по-сложно. Сега направим първо събирането, почнем да правим умножението. След това вече ще опитаме да направим нещо, което да е топ.
Добре. Втората стъпка, след като вече сме направили това, е да си ги именуваме. Значи лейбъл 1, аз тук цъкна два пъти, не става нищо. Трябва да отида в настройките на текста и да кажа number 1. В лейбъл 2 отивам по същия начин и пиша number 2. И по този начин вече имаме число 1 и число 2. А самите текстови полета, това, което трябва да направим, е да кажем, че могат да приемат само числа. Едното поле приема само число и второто поле приема само число. И за да може това да ни подсказва, че са числа, ето горе в хинта пишем Enter number 1. Това е за число 2, за число 1 по същия начин. Enter number 1. Така. Вече имаме двете полета, имаме и двете числа, сега ни трябва бутона. Бутона го кръщаваме Calculate sum. Така. Вече имаме калкулатор, който обаче не работи. Защо не работи? Защото нямаме никаква логика за това нещо. Обаче, преди да направим логиката, нас не трябва някъде където да държим финалното число. Затова ще направя още едно поленце. Давай, преди да го покажем. Да, преди да го покажем, там преди. Още едно, само че го изгубих някъде текстбокс. Още един текстбокс отдолу, в който ще показваме това число. Той може да е disabled или да не е enabled, което означава, че няма да може да се пише нищо в него. И ще го скрием за сега. Няма да е visible. Защото реално в момента нямаме числа, които да смятам. И сега изглежда по същия начин, просто тук имаме и textbox 3, в който ще държим реално сумата. От настройките properties най-долу има visible. Добре, сега отиваме на блокчетата и почваме да пишем код. Какво трябва да направим? Значи, кога се случва изчислението? Когато се натисне бутона. Значи, отивам на бутона и търся when button 1, виж имате клик, long click. Значи, цъкане и цъкане са задържане. Нали? Това е идеята на long click. Взимам си клик и му казвам, когато натисна бутон 1, направи следното нещо. Смятаме числото в textbox 3. Значи textbox 3, айде ги именувам малко, за да стане по-добре. Това нещо ми харесва. Лейбъл 1, тук е. Това нещо е тук долу имаме rename. Number 1. Textbox 2, rename. Number 2. А textbox 3, rename. Result, няма са. Айде result. Къде е rename? Долу под блокчета. Точно под блокчета е рене. Number 1, number 2 и result. Отиваме пак на блокчета. Вижте между другото нещо много важно. Тук името трябва да бъде една дума. Аз го написах с празно място, то автоматично ми го смени с подчерта. Защото реално името на това поле, каквото и да е на тази контролка, нещо, което ми изпълнява някакво действие, не може да бъде повече от една дума. Така, когато натисна бутона, трябва в резултата result.text, само че не това, а setResultText, това го хвърлям. Трябва първо да го направим видимо. След малко. SetResultText, няма значение, то реално съдържа това поле. След малко ще го направим видимо. Значи resultText to математика плюсче, число 1, точка текст или съдържанието. Има си автоматичен парсър, няма нужда да пишем парсър, така нататък на числа, всичко си работи както трябва. И номер 2. Оп. Номер 2. Текст. И това всъщност е цялото нещо. И следващото нещо, което трябва да направим е пак от резултата,
set result точка, къде беше visible, ето го. Логика, истина. Трябва да направим тук. Ако кликнем на дадения бутон, то само лично ли изкара кожа дърката да се изгледа? Тук е число да бъде един. Сега ще видим какво ще стане. Това е нещо, което трябва да направим. От тук нататък вече би трябвало тази програма да работи. Отиваме на Connect, емулатора ни работи, отивам тук и даже вече е изкарвам. Ето вижте как изглежда приложението. Ние сега това е старо и гадно. Не мога да зумна. Но, ето, Enter Numbers Only, това е хинта, който ми показва преди аз да кликна. Когато кликна на полето, ми излиза клавиатурата, за малко ще гледам клавиатурата. Ето е клавиатурата. И виждате, че клавиатурата автоматично е избрана, са избрани числа, защото Android е направен така, че когато въвеждаш числа, даже новата клавиатура с числа е само с 9 числа. Не така, че може да въвеждаме, даже символите няма. Но аз мога от клавиатурата да въвеждам. 1, 2, 3. И натискам калкулятор. Показваме полето и смятаме. Да? Скъпо само тези полета не взимат ли като стринг? Да, обаче го парсва автоматично. Автоматично, ако има събиране, изваждане. Да, парсва го автоматично. Да. Направено е листата, за да може супер лесно да си цъкнеш някакви неща и да почне да работи. Но да, парсва автоматично. Така, и вече имаме калкулатор. Вече може да смятаме сума. Сега по същия начин, супер лесно, от дизайнера този бутон, ако го преименувам на Sum button, мога да добавя още един бутон, който да бъде Multiplication. И да го кръстя Calculate. Имаме два бутона. Сега обаче така на мен не ми харесва. Аз към бутоните да са ми един от друг. Взимам по този бутон, но не мога да сложа един от друг. Какво ми трябва? Ето от лейаута, аз мога да се подреждам различните неща, както искам. На лейаута имам Horizontal Alignment и Vertical Alignment и така нататък. Взимам си едно Horizontal Alignment и си го слагаме тук. И вътре слагам Calculate Sum и Calculate Code. Само че обратно. И вече бутончето става един от друг. По-красиво така, ето си почва да привиш на калкулатор. И сега Calculate Product трябва също да го въведем в блокове и по абсолютно същия начин добавяме ето ги пак. Значи виждате, че тук и дървото е, по този начин също изглежда Notification button-а. И тези двете, много готино нещо, има десен бутон, дупликейт. Може да си го взема също. Десен бутон, дупликейт. Само че тук не е плюс, а е минус, а е умножение. От математиката взимам умножението, слагам го е тук. Взимам си едно число, взимам си второ число, това го махам. Още не е фанал, че съм добавил вече това. Едно, две, три, едно, две, три, какво е това? Отварям това, ето това. Подравняването как го направи? Подравняването от дизайнера взимам от лейаут. Затварям user интерфейс и отивам на лейаут. И там имаш Horizontal Alignment, което е блокче, в което се слагат две допълнителни. И сега най-готиното нещо на това е, че то работи с числа, обаче не с цели числа, ами с всякакви числа. 1.2, 2.3. Calculate, да, това работи. Умножение също работи. Пак си го паса автоматично, хващи какво число е и се случва.
Сега естествено може да добавим други бутони, които да са за изваждане, за деление. Можем да добавим второ поле, трето поле, четвърто поле даже, което да ни взима знака. И когато знака е еди какъв си, когато стойността на това поле е еди каква си, нали, по същия начин можем да го направим. Това няма абсолютно никакъв проблем. Ще остава също тук на вас свободата да градите каквото искате на базата на това. Така. Добре, айде направим една почивка и ще направим после последното приложение. И след това ще оставя, че да си работи. Добре, айде продължаваме. Имаше няколко въпроса, които искам сега да отговоря, за да може да знаете как се случват нещата изобщо в цялостната идея на такова блоково програмиране. И когато правим блокчета, тези блокчета изпълняват някаква логика, която започва в даден момент и свършва в даден момент. И в зависимост от това какъв е вида на блокчетата, те изпълняват различна роля. Сега, ако отворим примерно на лейбъл 1, не на сън бътъна, всичките възможни блокчета, които има, ние ще видим няколко различни неща. Първо, че цветовете са различни. Цветовете отговарят на лявата част, която е тук. Значи имаме контрол блокчета, които са оранжеви. Имаме светло и тъмно зелени, които са getter и setter, те ги няма в ляво, но това са блокчета, които взимат някаква стойност или връщат някаква стойност по някакъв начин. И общото това е. Сините са математическите, зелените са светло-зелени, най-светло-зелените са логика и така нататък. Но идеята, която ще да ви покажа по-скоро, е горния и долния ръб на тези блокчета. Вижте, на тези оранжевите блокчета тук, горе е абсолютно прав ръб. Долу също е абсолютно прав ръб. Което означава, че само по себе си, това е един метод или едно парче код, което може да се изпълнява само. И ще се изпълни само в момента, в който това действие или това нещо се случи горе. Значи, когато съм бутона се натисне, това нещо вътре ще се изпълни. Няма нужда да се случва нищо преди него и нищо след него. Само по себе си това е достатъчно. Докато има други блокчета, които са с така чапка отгоре и отдолу. Което означава, че това блокче изисква някакво първоначално действие, за да се сглоби тук, на този ръб, да се сглоби с друго блокче. Това е един вид, един ред код, който обаче трябва да бъде част от някакъв main метод. Нали, имаме main метода и вътре имаме редове код. И всъщност това само по себе си, ако го сложим някъде, където и да е, това само по себе си няма да се изпълни. Защото не знае кога да започне. Все едно да напишем някакъв ред код е така, без main метод, без нищо. Нали, хвърнем във въздух. Това нещо няма да бъде изпълнено. И това е необходимо. По същия начин, другия тип блокчета, пък след тези тип блокчета, които са с нещо отляво. А, окей. Нещо, което е отляво. Това отляво е също възможно за сглобяване. Това блокче е тип някаква стойност. То взима или връща някаква, по-скоро връща някаква стойност и се използва на места, където има такова място. Да се, когато се търси стойност, използваме такова блокче. И всъщност това са трите основни вида блокчета, които нямат никакви грешки по ръбовете един вид, което означава, че само по себе си работи. Такива, които имат отгоре и отдолу, което означава, че са редове код. И такива, които имат отляво, което означава, че се сглобяват и се връщат някакви стойности. Също има. Защото преди малко нямаше. Да, окей. Добре. Това нещо просто защото имаше хора, които бяха сложили блокчета и казаха, бе, това нещо не се изпълнява. Защо? Или за това, защото няма нещо, което да се случва. Иначе от тук можем да си инициализираме глобални променливи, после ги вземем и да ги настроим тези променливи и така. Ето виждате, че инициализирането на променлива само по себе си работи. Обаче, ако искаме да променим променливата, това трябва да се случи някога. В някакво действие, което се случва. Така. Добре. До тук окей, направихме вече две приложения. Ай направим още едно. New project. И пишем камера drawing. Това е последното приложение, което сега ще направим заедно. Така, създаваме си ново приложение, което какво ще прави? Значи целта на това приложение е да направим една снимка с камера.
камерата и после да почнем да си рисуваме по нея. Все едно като Инстаграм, да правим филтри и такива неща, няма да е точно Инстаграм, нали, но също е нещо подобно. Ще започнем от там, нали, да все пак да правим снимки. Сега, за да почнем да правим снимки, ние трябва да използваме камера. И камерата се взима от медия. И в медия имаме камера. Слагаме го на екрана и той изчезва. Защо изчезва? Защото се взе тук долу. И казва, този компонент не е видим. Значи ние добавяме възможност за работа с тази камера. Обаче на самия дисплей не се случва абсолютно нищо, защото реално това е само възможност за работа с камера. Аз ще добавя и още нещо. Един сензор, който е акселерометър, който също си задолу. Какво ще направим, когато разклатим телефона, ще ми пусне камера. И това е идеята на това нещо. И после вече с камерата аз се снимам по нещо, което е направил. Така, аз искам и тази снимка все пак да я видя. Значи аз, за да я видя тази снимка, на мен какво ми трябва? Drawing Canvas. Този Canvas отново го правим широчина и височина, които да са на целия екран. Качваме го това нещо и вече имаме екран, на който няма никакво изображение. Сега трябва да направим логиката, която при снимане с камерата да качи тук някакво изображение. Отиваме на блокчета и почваме да пишем вече тази логика. Така, това е идеята. Когато разплатим телефона, да ми пуска камерата. Отивам на акселерометъра. Когато акселерометъра се разплати, какво да направим? Отиваме на камерата и казваме Take Picture. Значи, когато разплатя акселерометъра, направим и снимка. Реално това нещо не прави снимка, а пуска приложението на камерата, с което вече мога да направя снимка. Но то само по себе си не прави действието на снимане. Да, другото нещо, което е, на камерата, след снимката, вече след като съм направил тази снимка, отварям приложението, казвам, е, това ми е снимката, харесва ми и я взимам тази снимка. След снимката, на канваса, имаме Set Background Image. Значи на камъса ми добави Background Image. Кой? Тази снимка, която съм взел. Тази снимка, която съм взел при действието After Picture, ето това изображение. Get Image. След като съм направил изображението, това е точно изображението, което ми трябва. И това е абсолютно достатъчно. Аз да направя една снимка и да я върна при мен на канваса като бекграунд, който вече мога да обработвам по някакъв начин. Сега това нещо, това мога да се затворя на мен. Ще го пуснем това Connect, емулатор. Обаче това нещо най-вероятно, когато е на емулатора, няма да направи реална снимка, защото просто емулатор, реално този телефон не е при нас. Сега ще го пусне. Трябва да изчакам някакво време. Тъй, че следващата стъпка реално е да направим истинско Android приложение. Това истинско Android приложение ще бъде точка APK. APK е разширението, което са Android приложенията. То е реално едно Java приложение, което е специално направено за Android, което пък Java приложението е един архив, тъй че то си е реално един архив, който има вътре някакви файлове. Но реално това, което се случва, ние изкарваме един APK файл. Това е, аз даже сега в момента не мога да разклада телефона, даже и така не става всъщност. Тъй че не мога да разклада телефона, да мога да пусна камерата. Тъй че реално това нещо няма да работи така. Добре, тогава ще направим следното. Билд. Защо? Не знам, не знаеш. Нищо не реагира. Не успя да го. Никога не разкопа, нито то другия сензор за ориентация, там да беше. Възможно е, значи тук има значение вече от версията на таблета или на телефона и е възможно самия таблет или телефон не поддържат тази функционалност или приложението не поддържа функционалност на таблета на телефона. Значи от Build имаме Safe APK to My Computer. Ей, това е нещо, което се оказва, че на няколко места не успява да се случи.
билда. Но това е момента, в който се създава реално APK файл. APK файл, който е камера drawing, save и вече имам APK файл. Сега си връзваме телефона с кабел, прехвърляме си файла на телефона и го инсталираме като цъкнем два пъти. Това са стъпките, които трябва да направим, за да можем да включим това приложение. Има няколко особености, които са в самата Android система. Трябва да позволим възможността за инсталиране на така наречените несигурни източници на самия Android телефон. Това е нещо. Колко от вас имат Android телефони? Добре, почти всички да кажем. Единият вариант е този, другият вариант е да се пусне и онлайн и да може вече и през Wi-Fi да се свържи. Защото аз тук, ако направя ресет, имам едно приложение, което се казва App Inventor Companion, което се изсваля от Android App Store, инсталира се на телефона и ето от тук аз имам с App Companion ей този код, който ми го връща, който аз мога да напиша вътре и да си стартирам приложението през Wi-Fi. Не е нужно да се връзва телефона по никакъв начин с нищо и няма проблем. Това обаче работи само на онлайн версията на App Inventor. В момента това няма как да работи, защото реално това приложение не е онлайн. Това приложение на нашия компютър няма как това приложение да се достъпи от телефона. По друг начин, освен да направим билда на APK файл. И затова ви показвам тези стъпки за билд на APK файл, който APK файл след това се качва на телефона. И аз имам сега приложение на телефона, което качих, когато тествах нещата. Къде да търсим APK файл? Там, къде сме го запаметили. То накрая ти казва къде го запаметим. След като билдне, ти отваря прозорче и ти казва, искаш да го запаметиш. Казвам, да, еди къде си. Ага. И той се запаметява. На мен нещо ми фейлва. Да, билд фейл. На няколко човека видях, че билда е фейл. Сега ще разходя и ще видя. На мен направо го запратих даунлоудс. Възможно да е даунлоудс, да. А, знаете ли, ако Chrome браузър или който и да е браузър, ви е настроен по подразбиране да запаметява да сваля файловете някъде или ви пита, то отива в даунлоудс, да. Ето сега на мен ми пуска камерата, не знам колко се вижда оттам. Обаче сега ще направя една снимка към залата. Снимам. Окей. И тази снимка вече имам аз на екран. Плавно движи телефон, ще го разхватя пак, ще ми поиска пак да снимка. И сега вече следващата стъпка са да почнем да рисуваме и да правим такива неща. Но това е приложението, което реално качва снимката, която току-що направих и я показва на екран. Малко е размазано, защото то е фитнало колкото може да може да излезе на екрана и затова изглежда размазана. Но по принцип това може също да се настрои вече от функции. Но това е идеята, че вече когато имаме приложението, това можем да го правим. Сега аз съм да ви покажа още няколко неща, които са интересни и забавни, и пак да го оставя от там датко ги вие вече да си разработите. Това е идеята. Идеята е, че след като сме направили такова изображение, аз искам да почна да рисувам по него. И да си правя някакви примерно статки, шапки и такива неща. И всъщност това, което аз трябва да направя, е да включа функционалност, която е при драскане на екрана, да прави нещо. И каква е тази функционалност, пак от блокчетата, след като вече имам снимката. На канваса обаче вече, защото аз хващам цялото поле на канваса, най-горе имам drag. Какво означава drag? Drag означава, когато се опитваме да влачим. И канваса сам по себе си той не може да се влачи, защото той е замразен на 100% на екрана, широчината и височината. Обаче имаме функционалност, която се опитваме да го влачим все едно с нашия пръст. И това, което се случва тук, е да кажем следното. Когато се опитаме да преместим канваса, направи ми линия, примерно. Пак на канваса имаме draw line. И казваме, нарисувай ми линия на канваса. Нарисувай ми линия на канваса. Тази линия на канваса ще бъде от някаква начална до някаква крайна точка. Имаме x1, y1, x2, y2. Нали, координатна система няма да спирам толкова в детайли. Но идеята е, че имаме първоначална точка на линията и крайна точка на линията. Когато се опитаме да влачим, самото действие влачене ни дава ето тези параметри тук. И какво имаме ние?
имаме началната точка. Когато сме си сложили първо пръста и сме почнали да влачим по екрана, имаме предишна точка, която е точката точно преди да сме на настоящата точка с пръста, и current точка, която е настоящата точка където. Това означава, че ако ние направим линия от предишната до следващата точка, той ще прави малки линии, аз когато ще имам така, той ще ми прави точно тези линии. Ако взема началната точка, когато почна да рисувам, той ще ми хване началната точка и ще ми мести пръста и ще прави една линия, която ще се мести по този начин права линия, докато стигне до някаква крайна точка. Затова на нас ни трябва previous x за x1 и previous y за y1 и current x за x2 и current y за y2. Това означава в момента, в който почнем да местим пръста, почни да рисуваш по екрана. И това е цяло необходимостта, която ни трябва, за да почнем, след като вече сме направили снимката, да рисуваме по нея. Аз обаче искам всеки път, като създам нова снимка, нали, да изчиствам това, което съм рисувал. Затова е тук горе, след като съм направил снимка, не, по-скоро след като съм шейкнал телефона, аз ще добавя на канваса clear. Само да видя къде беше clear. Много clear. Ето. Значи, когато шейкна телефона, изчиствам това, което съм писал и пускам камера. Правя нова снимка, слагам си и почна да рисувам върху нея. Чантичка над кофтето за бутук там горе. Тая чантичка е един вид такива запазени, предварително запазени блокчета. Нещо като дефиниция. Това, което съм запазил в чантичката си. Носи я с мен, някакви предварително създадени, след едно си дефинирам някакъв метод. И този метод после мога да си го ноша, цъкам се тук и си го взимам. И мога да го сложа. И някакви предварително сглобени неща вече настроени, за да мога да ги използвам. Чантичката мисля, че е на база екрана. Чак само да добавя нов екран. Не, и тук има. Ще се останем тук двете. Даже не знам как се. Три, не да имам шоу бак, как се цимитеше. Обаче пише Project Spin. Я да видим, ако отваря нов проект. Да. Значи спин си през времето, в което работи. Да, виждам, че почнаха някой да пробват вече. Супер. Така, това беше идеята, точно аз се радвам, че. Така, My Projects, отивам на камера Drawing, за да ви покажа още няколко неща. Добре. Сега, Screen 2, аз го добавих само за да видя, махам го, отивам на Screen 1. Добре, имаме вече акселерометъра, снимката и местенето. Сега аз искам да добавя още няколко цвята, да мога да рисувам не само с един цвят, ами да рисувам с синьо, зелено, червено, черно и така нататък. И това е нещо, което не съм го написал, но сега ще ви го покажа как става точно. Да го видим. Така, какво ми трябва на мен? Трябва ли първо нещо като палитричка да се направя, така ще имам синьо, зелено, червено, черно и така нататък, да мога да си избирам тези цветове и по някакъв начин да ги, да ги селектирам. Значи отивам на дизайнер и е над този канвас, който тук е направен. Аз ще добавя някакви бутончета. Отивам на User Interface. Бутонче. Второ. И всъщност ще сложа Layout. Едно хоризонтално подравняване. Едно, две, айде да направим четири, три, четири. Сега те не се виждат, защото са малко по-надясно, но сега ще ги преименувам и ще ги направя следното. Бутон едно ще ми бъде, примерно, ето, използваме RGB, червено, зелено, синьо. Бутон едно, цвят, червен.
И правя нещо, което е текст color червен. Текста пиша ред. Само че не ми трябва текст color, но ми трябва background color. Извинявайте, аз обърка. Значи на background color слагам червено. А на текст color слагам. Текст color. Ном. Да, това търси. Тогава текста не се вижда изобщо. Следва го няма този текст. Пиши си червено и има някакъв текст, който е ном. По същия начин за зелено. Избирам зелено като цвят на бутона и на текст color избирам ном. Обаче все пак се пише green, за да мога да се го познаваме отгоре. Ще ми е green. Третия е син. Бул. Текст color. Но. Същия начин си ги именуваме тук. Rename, red. Rename, green. И rename, full. Четвъртия бутон ще е черен. Color няма да е дефолтния. Дефолтния color е цвета, който взима спрямо Android версията, която сме в момента. По-старите са едни бутони, по-новите са други бутони, в зависимост от темата, която ми казваме и така нататък. Може да се вземе от много места. Обаче аз искам да е винаги черен. И текстът тук ще ми е black. Така, имам четирите бутона. И вече трябва да направя действията, които са свързани с тези бутони. Когато натисна определен бутон, направи определено нещо. Когато натисна друг бутон, направи друго нещо. Четирите бутона са готови. Отивам на блокчетата и правя следното. Логично, когато натисна червено. Когато натисна червеното, мен ми трябва на канваса Paint Color. Камо са Set Paint Color. На червен. Ай сега как се добавя червен. Отиваме на Colors и си взимаме червен. Когато натисне червения бутон, моличето ще ми стане червен. Това с което пише. И по същия начин е това сега мога да си го взема. Duplicate. Когато натисна зелен, цвета ще бъде зелен. Когато натисна синьо, цвета ще ми бъде син. И когато натисна черно, цвета ще ми бъде черно. И вече имаме функционалността за цветовете. Build, Save APK и така нататък. Аз това вече съм го направил, тъй че мога да го покажа както тежко. Тя ще разходя между вас. И ще мога да ви покажа. Ето също. Ето ги отгоре, само да видите. Взимам зелено, почвам да рисувам зелено черно, рисувам черно. И по този начин вече може да става. Ето и тук горе бутончета. Виждате, няма абсолютно никакъв текст по тях, просто се вижда така некакво. Горе бутончета и вече може да рисувам. И това е снимката, която е сега току-що. Да направя. Thank you.
Добре. Така. Показах ви как се прави, как се свързва, как може да направим едно АПК, вече да го качим на телефона и да го инсталираме. Имате ли някакви въпроси до тук, това, което направих? Да. Не разбрахме защо не може да билдваме АПК. Не презаписва. Да махнем предишния. Ако първият път е направил АПК файл, махни го, защото не го презаписва. Да, въобще не е направо. Не, има някой. При някой от вас има проблем с билда, сега ще мина през всичките и ще погледна индивидуално. Сега ще дойде малко при теб. Освен това за билда на АПК, който видях, че е един, да кажем, малко проблем, който мисля, че знам как ще го решим в самото цяло да направя. Има ли нещо друго, което имате за въпроси? Относно самото приложение. Ще дойде при теб специално приложение. Може ли да ни задаваме какъв цвят е, а да. Дебелината всъщност на линията, която ще... Да, можем ли да задаваме дебелина, естествено можем, както задаваме Paint Color. По същия начин на канваса имаме, само да се кача малко нагоре, на канваса имаме не font size, line width. Ей, това е широчината на линията, с която вече рисуваме. Защото има draw line на линия, рисуваме линия с някаква дебелина. Други въпроси? Имате ли нещо? Еми аз не конкретно за приложението. Да, бе. Крашва емулатора, когато го пуска. Искам да го рестартирам, защото мадраска целия екран. Искам да го рестартирам, сега не мога да го пуска. Затвори го и тук в Connect. Има Reset Connection. Да, Reset и после пак емулатор. И после пак емулатор. Еми да, бе. Другия вариант е да затвориш... Айде да стартера. Да. Абе, бъгаво е. Сега, значи не мога да призная, че това е най-уникалното и велико приложение, което работи. Важно е, че работи и може да видите някакви елементарни неща. И с 5-6 клика, даже аз почти не съм пипал клавиатурата да пише някакви неща. Почти само с мишката направихме Android приложение, което реално работи, наистина се случва нещо. Работи с камерата, с жироскопа и така нататък. Така. Добре. Някакви други въпроси имате? Да. Как може да съгнеш някакво property при стартиране на приложението? Как можем да сетим някакво нещо, каквото иде при стартиране на приложението? Това може да стане като вземем скрин 1 или първия екран. Ние задаваме някакъв дефолтен екран, с който ще започне нашето приложение. И на екрана имаме най-горе Initialize. Значи, когато се инициализира този екран, направи един пост. Това е в началото, в момента, точно преди да се нарисува самия екран. Е, това нещо се изпълнява. И то ще се случи само един път. И ще се случи само в началото на екрана. Обаче, ако минем от екран 1 на екран 2 с някакъв бутон и после върнем от екран 2 на екран 1, това ще се случи пак. И това е момента, в който се стартира този екран. Нали? Това е изключено. Да. Да. Имаме тук, когато друг екран е отворен и така нататък, когато се промени ориентацията, ни се може да хванем хоризонтално и вертикално, да може да преподредим нещата, ако искаме с хоризонтално и вертикално нещо. Нали, има всякакви неща, които могат да направят. Добре, нещо друго, усеща ли като въпрос? Ако размениме местата, примерно на тези блокчета? Да. Въпросът беше, ако разменим блокчета, примерно е така, дали ще стане някаква разлика? Не. Значи тук подредбата няма никакво значение. Единственото значение е подредбата вътре между ето тези знаци, които са тук. Това са стъпките. Друго всичко е следно да дефинираме различни методи, различни някакви подпрограмки, които някой извиква главната програма и ги изпълнява в момента, в който им трябва. Защото това ще се изпълни само след взимане на снимка от камерата. Тъй, че където и да се позиционира, няма никакво значение. Изкринено и нишалайс може да не направя. Няма никакво значение. То ще се изпълни в момента, в който се инициализира екран. Няма никакво значение. Добре. Други въпроси имате ли? Радвам се, че има въпрос, който означава, че ви е интересно наистина това, което си. Нещо друго срещате ли се? Добре. Сега съм малко по-назад презентацията, но след ви показах камера до ега. Искам да си... Тук не е QR, който трябва да е апката, да? Това по същия начин не работи, както примерно Windows Form Application. По
По същия начин не работи както Windows Form Application. Затова, когато се отваря един скрин, по същия начин е както, както там. Какъв смисъл дали е по същия начин? Защото аз имам проблем с тези скринове. Ако един бутон препраща към нов скрин, той към, към друг карта. Накрая, когато затваряш последния, останалите остават да са още ранни. Трябваше да се правят едни ивенти, делегати. Значи има, чак само секунда, мисля, че тук го гледах. Не. Има other screen calls, което може да ти извика, значи ако друг екран е затворен, затвори и него. Или нещо такова, смисъл препрати го и него. По принципа в Android няма, доколкото аз знам, в Android няма концепция за много, много екран. Ти ако отвориш един екран, той подразбира не единствения екран, който в момента отворя. Освен ако няма някакво малко по-пъпче, което е нещо друго. Разбираш? В смисъл, самия екран е единицата в, в Android. И ти, когато направиш да един първи екран, другия екран просто подразбира не изчерпва и не работи. Поне това е, доколкото знам, не мога да кажа, че съм Android програмист, не мога да кажа с абсолютна яснота, но, но това е нещо. А, между другото, като почнем да говорим за тази тема, скоро ще има и в университет такъв курс в Android програмиране. Той дори ще е безплатен и който му е интересно да се занимава с това нещо, обаче не иска да програмира Android приложения, не просто цъка блок ще да става нещо. Може да се отпишете и така. Делишки сте лектора? Не, не, няма съм. Аз не разбирам от Android наистина. В смисъл, разбирам от това, но не покажа много неща. И Android просто... Надявам се да мина курса, може след това да към мога вече го кажа. Не съм стигнал до там да, да разбирам Android. Вчера ме питаше някой, аз ще бъда тех модула на Оре, който сега това. Ако ми е интересно. Така. Добре. Друго нещо, сещате ли се като въпрос? Имам последна стъпка, която ми е интересна, е това нещо. Да. Така. Който остане тук, аз ще съм с вас, ще ви помогна. Помислете за някаква по-комплексно, при някакво по-комплексно приложение. Дори да е по-сложен калкулатор или топка, която да прави нещо повече, или снимане на снимки и така нататък. Направете го сега, аз съм тук при вас и имаме достатъчно време. Ей, просто ми няма толкова много какво да ви обяснявам приложение, защото то наистина е, е сравнително елементарно. Помислете за нещо такова, аз ще помоля да го направим и ми ги изпратете после на мейла, да мога ги събера всички. Всички, които ми изпратят, аз ще направя една обща група и после ще ви върна обратно с всички приложения, които са вече създадени. Трябват ми два файла, за да може да се пробва приложението и да се види самия код. А така файла, който видяхте с билд, сега след малко ще покажем как става, не ще стане. И AIA файла, който е Project Save Project Task. Не, Export Selected Project to My Computer. И по този начин сваляме проекта и той е файл, който аз мога да го взема и да направим порт, за да мога да го видя този проект. И това са двата файла, които ми трябва. Изпратете ми ги на мейла и вече ще, ще събера всичките. Мога да ги кача даже на, на страница на кемпа, за да мога да се видя в камера. Добре, това беше от мен като лекция. Оставам тук, почнем, който му е интересно да разработи приложение и да видим за билда какво става.